Казвам се Пламен Първанов. Ще ви покажа в рамките на един час как може да направите шпагат. Моя опит е придобит от бойните изкуства. Значи, тренировката съдържа 4 части. 4 части от по 15 минути. Първата част е леко загряване. Трябва хубаво да загреете краката, преди да пристъпите към разтягането. Втора част е леко разтягане. Не трябва да изпитвате болка, съвсем лека болка може да изпитвате, но не трябва да изпитвате силна болка в сухожилието при разтягане. И третата част е малко по-силово разтягане, в него може да изпитате малко по-силна болка при разтягането, да се натоварят по сухожилията. И накрая четвъртата част е завършване с правенето на шпагат. Мъжки шпагат и женски шпагат в лява и в дясна посока, без никакво усилие. Първа част, лека загрявка, трябва хубаво да загреят краката. Втората част е леко разтягане. Ако леко да разтегнете, без да усещате болка, без да усещате сега. Продължаваме с леки упражнения за разтягане. Третата част, малко по-силово разтягане, там при нея трябва да усетите малко по-силна болка, не прекалена. Ако усетите силна болка, трябва да продължите с първите две части, като стигнете до третата и преминете през нея, без да усещате силна болка.
последната част, четвърта част, правене на мъжки шпагат, женски шпагат в едната посока, в другата посока, без усилие. Трябва да внимавате, да не се травмирате и да не разтегнете шпагата. В някои от частите изпитате болка и не може да продължите към следващата част, трябва да спрете и да продължите с първите части, докато стигнете до там, че не трябва да изпитвате никаква болка по време на изпълнението на която и да е част от упражнението. И сега последно, правене на шпагат. Ставате ръцете, започвате леко да спускате. Спускате и задържате. Ако усетите силна болка, спирате и продължавате с предните тренировки. Спускане за женски шпагат. Сега последното, когато сте сигурни, че можете да правите шпагат, постепенно пускате, като хванете отдолу. След като направите мъжки шпагат, трябва да се опитате да направите женски. За рамките на една тренировка може да направите шпагат. Стига да тренирате редовно.